Традиционно по празниците и за черния петък българите пазаруват по-скъпите вещи, които не са си позволили по-рано. Оптиките включително отчитат голям интерес в тази част на годината и се включват със сезонни промоции. Правиме всички маркетингови стратегии, които и други оптики или изобщо в всякаква сфера се правят, така наречените черни петъци, които в случая при нас сега ще продължат 11 дни от 19 до 30 ноември. И също така и други подходи, преференциални клубни карти с 20% отстъпка, съответно коледни намаления, които винаги човек, който е проверил преди това цената, може да се възползва. Реално за черния петък предлагаме до минус 55% на стъкла с покритие, което е много добро за този спектър, а пък в слънчевите очила също е до минус 55% на избрани колекции. Иначе бялата техника и спортните стоки са тези, при които периодично се засичат фалшиви намаления. От Комисията за защита на потребителя вече проверяват за подобни фалшиви промоции, но и напомнят на потребителите, че условията за връщане на стоки към онлайн и физически магазини са различни. Но разбира се, че хората трябва да внимават най-много там, където потреблението е най-голямо, а проучванията показват, че обикновено около кампанията Черен петък това са дрехи, спортни стоки, битови електроуреди, телекомуникационна техника, всички тези пазарни сегменти ще бъдат обекти на нашето внимание, но и там е възможно в по-голяма степен да се срещнат оферти, които не отговарят напълно на изискванията на закона. Пазарувате по интернет в огромния брой случаи, с изключение само на някои изчерпателно изброени в закона групи стоки. Потребителите имат право на отказ от покупката в 14-дневен срок от получаването на стоката, просто защото тя не им е харесала. И те биха могли да го упражнят, като пък от своя страна търговецът е длъжен да възстанови заплатените суми по начина, по който те са били преведени обратно в също един такъв 14-дневен срок. Поначало законодателството не предвижда тази възможност в конвенционалната, ако мога така да кажа, търговия, но можно е това да прелее без прекъсване и в предстоящите коледно-новогодишни намаления, като тук вече нашата основна задача ще бъде да внимаваме, ако бъдат анонсирани и допълнителни намаления спрямо тези, които ще бъдат в сила около черния петък, те да са реални, не просто да бъдат буквален сбор от процентите намаления през различните периоди от време, тъй като това също може да бъде момент, който е възможно да подведе потребителите. Ако да речем, една стока е била намалена с 20% и е продавана така необходимото време, след това тя да бъде намалена с още 30%, но това не означава, че е валидно намалението 50%, тъй като реално е намалена с 30% спрямо последната цена, на която е продавана. Това е така, с така наречените преливащи кампании. От Комисията за защита на потребителя напомнят още да се следи за фалшиви намаления и след черния петък и да не се купуват стоки от търговци без ясно упоменати адрес и телефон за връзка.